с номер 5 Любомир Мечков, Jordan Racing Team. Желая успех от сърце на всички участници. Добре дошли още веднъж на територията на община Сливен и ще ви желая успешно представяне, а пък на нашите съграждани и гости, на зрителите, добро настроение по трасето. Откривам планинско ради Българка Сливен 2015 година. На няколко места сме сложили полови с лента. Освен вчера, които минаваха, днеска, които не са минавали, на чешмата също сме сложили, защото там не е И на най-високото място на подиума Любомир Мечков, дами и господа, Jordan Racing Team. Ето този красив момент си заслужаваше да запечатате с колективите на кашните и фотоапарати. Дами и господа, работни, да благодаря ви много.